Здравейте хора, аз съм Крис, това е Мирко, това е Сиско. Днес ще правим Q&A за 1000 абонати, за което много ви благодарим. Здравейте хора! Какво става, хора? Първият въпрос е... Ще редуваме на един въпрос. Да, на колко години си и откъде си от Солканец? Аз съм на 14, ще правя октомври, той също ще прави 14. Аз съм на 13. Той е от София, аз съм от Гълъбово. И всяка ваканция съм в Гълъбово. Да, хора. Така, другия въпрос. Пак на колко години? Да, това е за Кристиян. Ще продължиш с фокусите? Няма продължавам, вече не ме влекат толкова. Сега, другото е, забравихме да кажем, няма да направим предизвикателство с печ филията и с Ice Bucket Challenge, тъй като вие, че сме навънка, нямаме нужните обстоятелства. На повече абонати ви обещаваме, ще изпълним абсолютно всичко. Сега нека да преминем към предизвикателство, което ще изпълним. Предизвикваме да издадете лъжичка с канела с брашно от Иванка Катевс. Да, и Сиска. Аз вече съм подготвен. Той е първи. Ето го брашното Направихме и един канелата. фейл, дори той го направи. Сега заради фейл ще го правя втори път. Нека сега 3, 2, 1. Вече брашното и канелата е в устата му. Виждате, той става. Плюе тук. Виждате, не му е хит. Не, бате. Пак бате. Хора, няма да ще повече въпроси, тъй като повече въпроси са едни и същи. На колко години сте, откъде сте и да, то всичко е едно и също. Има нещо по-интересно от The Mysteria. Мислите ли скоро да качате футболни предизвикателства? Да, и видеа също. Мислим да качваме футболни предизвикателства, мислим да правим влогове. Ние Дамянова тренирате ли нещо? Аз тренирам бадминтон, той тренира бадминтон, а Кристиян тренираше футбол в София Раковски и сега тренира... Тук не че тренираме, но всеки ден сме на стадиона и може да се каже, че... Да. Сега Кристиян ще направи предизвикателство с канелата и след това съм аз. Ето, Кристиян ще слага, покажи на феновете. Чакай, бе. Брате, само ще много съветвам. Не слагай много канела, не слагай много канела. Става, човек. Много ви благодарим за 1000 абонати, хора, много сме радостни и се надяваме. Всичко това се прави заради вас, хора. 3, лапай! Давай, Крис. Яш. Айде. Ето вече в устата му, давай малко приготвени, така, стигу. Вече всички разбрахме, че е гадно. Тук е. Много го изсетим устата. Сега, хора... Яш. Дойде ред момент. Ето всичко. Кой като Джордж. Дай, Крис. Сега, ето, брашното е тук. По-малко брашно слагай. Къде отиди канелата? Аз му сложа канелата. Брат, сега ми сложиш твърде много. Не. Сега бе, брат. Виж сега, той иска да ме присака. Не. Пара. Не, няма да сложа. Силяне! Силяне! Хора, видяхте какво се случи тук, що? За здраве! Вижте, хора, вижте. Обърни друга страна. Аз понеже съм мъж, служи ми още. Аз съм. Тук свърши. Добре. Сега вижте. Аз съм написакан отново, цялата ми уличка е с канела, цялата и си има брашно долу. Ти прави благодарност, че имаш повече канела, не брашно и канела, знаеш кога му става, питай Кристиян. И аз имам много брашно. Сега, подаем водата, защото... Добре, подаем водата, защото ще го... Така, 3, 2, 1. Не, гълта е малко, дъвчи. Айде. Остана само устата лъви. Той ще се ретирава. Джубуркай. Той сложи най-добре. Ай, сега идвам. Аз имам само брашно. Аз още имам човек. Брашно! Не! Не! Идиот. Дай че следващия въпрос. Отключи с телефона, ай. Добре. Дайде само брашно. Тан, ти ли се залепя по зъбите, мен ми изсъкна устата. Дайде само брашно, не е год. Върни водата, бе. Дай водата, де. Стига, бе. Така,
Ще правите ли клипове навън? Много сте яки. Благодарим за което и да, ще правим клипове. Ще продължа ли с фокус Сега се телефона? добъркам. Не. Това пак също въпроси. Да, аз малко е. Чакай да. Ще мислите ли? Мислите ли скоро да качате футболни предизвикателства? Да. Смятаме скоро да качваме. Това е от... Хора, Да никога мислите ли? не се правите на герои, никога не слагайте много канила. Еми ти сам си го пожела. Никога. Никога. Никога не казвай никога. Това не е библейско, не? Ще снимаш ли на GTA 5? Съжалявам, но няма да снимам, защото я нямам играта и нямам оборудването, така да кажем, с което да снимам на PlayStation. Нито на компютъра. Чакай, бе. Нещо по-различно да видим. Всичко е еднакво. Това брашно много гадно полепва по зъбите. Имате ли си гаджета? Аз нямам. Свободен съм отскоро. Аз имам гадже, едно момиче от моя град, да. Здрасти, няк. Може по чехъл. Не. Ще има ли влогове? Да, ще има, най-вероятно. От кой град сте на кой? То не Ще има ли фен най-вероятно. среща? Според мен няма смисъл да правим фен среща, все пак сме Не трима. скоро. Да, Влогове ще има хора. Фен среща някъде на 5 или 10к. да. Съба. Ако ги направим, дай Боже, ще има фен среща. Това бяха въпросите. Благодарим ви много за което. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, харесайте, коментирайте и се абонирайте за каналът ни. Продължавайте да следите нашите типове на играта Clash Royale и на други игри. Чао и до нови срещи!